повече от 1200 човека, облечени в народни носи, днес изпълниха с невероятна енергия площада на град Казанлък. Добре дошли на всички, приятели на Казанлък, приятели на фолклора, от Видин до Малко Търново и от Силистра до Благоевград. Казанлък ви приветства и се радва за това, че сте част от нашият неповторим, уникален празник на розата. Бъдете добре дошли и ви благодарим за това, че със своята положителна енергия, хванати за ръка на хорото и със своите усмивки, заредихте този площад и нашия град с доброта. Благодаря на всички, забавлявайте се, пожелавам ви още много години да се виждаме заедно на този площад. Казанлък ви обича, обичам и те го и вие. Благодаря ви. И ние благодарим. Сега каня тук на сцената да дойде ръководителя на клуб Акцент София. Голямата награда на община Казанлък. Тази година голямата награда на община Казанлък се присъжда на клуб Акцент. Госпожа Кирила ще връчи наградата, а тя е осигурена от екипа на Тракия. Ние сме местен модерен бранд, който произвежда продукти от местността, с аромати от местността. И изключително благодарим за поканата да участваме и да се партнираме с вас и за в бъдеще. Безкрайно много успехи пожелаваме и обичайте все повече това, което правите, страхотно е. Да благодарим на Тракия. Знаете ли, това са едни млади хора, които повярваха, че нашето надиграване е нещо по-различно. Те са малко встрани от нашия фолклор, но преживявайки и познавайки ни всички нас, които танцуваме в този град, те решиха, че трябва да връчат тази награда чрез община Казанлък на най-клуба, който идва за най-сипът. И господин Йочев, ви кажа, той е един от най-настоятелните ръководители. Всичко трябва да му е баштаман. Така че искам да ви пожелая да се завърнете отново в нашия град. И на всички вас наградите за всяка година, за различни клубове, тъй като община Казанлък определя и знае на кого и как да връчи голямата награда на община Казанлък. Благодаря ви! А сега тук на Мегдана каня всички ръководители на групите. Танцорите, стойте по местата си и всички ръководители, заповядайте. Следното ще се заиграе лудото хоро българско от ръководителите на всички тези, които са уважили нашия празник. Нашата красота е донесена чрез тях. Затова музика!